Майстори и майсторанки! Днес ще ви покажем как можем да вкараме в действие стара дъска, останала от предишни проекти. Новата плоскост трябва да е с ширина 14 см. Отрязваме прецизно със саблен трион желания размер. Започваме същинското шкурене на дърво. Нещо не се получава. Сменяме фибър диска с такъв с по-едра зърненост. Много трудно се премахва лак от дърво. Така е значително по-добре. По-едрият диск премахва бързо и лесно лака от дъската. Слагаме първия диск за допълнителна финна обработка. Дъската става като нова. Виждате как диска се замацва с лак. На здраве! На здраве, ама няма кой да налей. Мятаме и боята. С малкото валяче боядисваме с настроение и хъс. Получава се много добре. Поставяме дъската върху ненужния през лятото радиатор. Декорираме по примера на Мария Силвестър. Без никакви средства създадохме допълнителен уют в нашия коридор. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се за нашия YouTube канал.